горе пукна. След така умряло едно. Но тук в стаята мисля, че има някой. Ето. Видя ли колко изяди? Тук има още едно пукнало. Има мидия мамо за теб тук и то доста. Чакай, аз намерих хубав патлак, взимай. Дори има още изручета. Човек, аз го целих над 10 пъти, ти лут ли си? Това ти говоря само аз. Тук има медиум. Има барлета, ча да я разгуба. Има ли нещо, оня смешко? Да, има много работа, ела взимай, виж. Не това е, ето от тук. Ето малко да чача. Там има хачки. О, има ли лавата мина? Брат, това е пълно с гранати. Аз му го чупих, помпа беше. Добре, тия смешки са горе. Какво стана? Паднах под мапа наполовина? Тук е, чакай, чакай. Ще дойде. Идва. Умря. Хилвай, връщай. Идва. Чакай. Ей, чакай, махни се!